Мичи беше сега. Има ми челник? Не слагай челник. Абе, тук трябва да сложим нещо като песък и тук да набиваме тия работи. Песък? Нещо като песък, да забием уния работи. Ножа тама. Къде? Тама го оставих. Абе, тук някакъв песък трябва да сложи. Слиза и дура. Язовира. От язовира да изкарам. Вие с тази корда ви са 3,5 време престой на Панчарево. Давай. Аз мисля, че ще е момче. Мисля, че ще е момче. Да. И аз също ще мисля, че е момче. Ти си за момче. Защото съм вече. Да, и то е за момче. Ти, Бако. Момче, момиче. Момче, разбира се. Момче, добре. Естествено. За момиче. За момиче. Добре. Ти за какво ще бъдеш? Мисля, че е очевидно. Какво? Помня, че съм Ти си в синьо? Демек? Момче. Не си сигурна, или? Просто нямах какво друго да облека. Ага. И си за момче. Ай, реших. Все ми е тая. За момиче? Да. Добре. Само момиче. Само момиче? Само А някоя момче, какво правим? Ще го обичаме. Нали? Няма език за роклята. Да. Специално за нея. Специално за нея съм си взела. Рокля. Да, дайте за момчето съм. Добре. Значи си 50 на 50. Така ли си? Ти си за момиче, така ли? Да, разбира се как. Добре, ако момче, какво правим? Ето момче са... Нещо? Не знам какво да Шум- си шум. да си изректе от тия път. Ага, добре. Бети? Аз съм за момиче. И ти си за Очевидно. момиче. Добре. Бако, ти си зима, нали? Аз съм сега. Да. Един път само. Баба, може за две, бе, какво? Не видели са за мене точно както аз за тебе. Ти се стори яребица, аз се сторих си в сокол. Не видели са за мене точно както аз за тебе. Ти се стори яребица, аз се сторих си в сокол. Мамо, дават ме по телевизията. Обаче съм в розово, иначе съм лелята. Знам какво и няма да кажа какво. Добре. За сега не знам кой води, ама момичетата май водят. Добре. Аз съм чичаци. Якъв шумоспан, деда? Не знам. Ето на тебе съм чичар. Аз съм дядо, той съм отбор момче. Виж, Фончо. Люда? Отбор момиче. Тери? Опа. Какво мислиме, ча, момиче? Това ли? Момиче, а не Момиче. момчета. За какво си? За момиче, сигурно съм убедена. 100%. Някоя момче, какво прави? 24 hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even. Ooh.
would, babe. Roll that backwood, babe, and play me close. 'Cause girls like you run around with guys like me till sundown. Айде. I need a girl like За момчета? Добре. Добре, значи напред. Ама си че е момиче. Добре, а ти ли така? Айде. Обирай се. Момиче. Я обрани. Обрани. Момиче. Ти, Денко. За момчета? Добре. to you. I took a whole day up, trying to get way up. Ooh. Ще вземем женско, защото ще ги женим. Няма проблеми. Момиче? Двамата сте за момиче? Еба. Добре. Добре. Какво си казал? Че ще е момиче? Ще да кажеш. Е, по-добре. О, момче? А, така. Ти си за момиче, така ли? А що? Maybe it's 6:45, maybe I'm barely alive. Maybe you're taking my shit for the last time, yeah. Maybe I know that I'm drunk, maybe I know you're the one. Maybe I'm thinking it's better if you drive. Oh, 'cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah. Not too long ago, I was dancing for dollars. No, it's really real if I let you be my mama. You don't want a girl like me, I'm too crazy. For every other girl you meet is too gazy. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi, Cardi, come and rev it up. Най-тъпото същество. Моля те, Стилян, не изтриви точно този кадър. Това е Чичати, най-добрият скутерджия. Това е баща ти. Няма да го коментирам него. Много добър човек е. This kitty like you play with your guitar.